И здравейте на всички, аз съм Марзо.bg, в момента играем Hardcraft и искам да направя един голям giveaway на всичките ми айтеми в Hardcraft, защото вече не играя тук. Просто сервера гледахте, преди имаше по 50 човека на вечер, в момента сме 7 часа вечерта и просто толкова малко хора. Отказвам се от сервера и си раздавам всички айтеми. Те са в ето този чест. Кажете хай на YouTube. Така ще има 5 победителя. Първия ще спечели. Съжалявам, че първо да кажа, че съжалявам, че следовете не са репнати, но просто както казах, откам се от сервера, мързи ме да вдигам лево. Ако толкова искате да си репнете тези айтеми, вие ще си ги репнете. И ето какво давам. Един диамантен сет Pro 4 Unbreaking 3, една част с ренейм по-бързо да се по-малко лево да ви иска, когато искате да го поправите. Един Full Enchant меч. Един Full Enchant лък, само че е пънч 1 на Full живот. 3 легендарки. 14 Glistering Melon и 16 Netherlord. Печели първия победител. Втория победител печели каска Unbreaking 3 Protection 4, наградник Unbreaking 3 Protection 4. Да, Protection 4 Unbreaking 3 set. Меч Sharped Fire 2, Bow Infinity 1, 2 легендарки, 44 Good и 13 Glistering Melon. Третия победител печели каска Respiration 3 Aqua Affinity 1, наградник с ренейм Pro 4, Leggings Pro 4 и Diamond Bulls Pro 4, Feather Falling 4, Match Sharp Pet Fire 2, 2 легендарки и давам още 2 меча, 1 Sharp 3 Breaking 3, друг Smite 4, Knock 2, Breaking 3 и 17 за да си правите легендарки. Четвърти победител печели каска Protection 3, наградник Protection 3, Protection 3 set, като бутушките са с Protection 3, Breaking 3, Feather Falling 4, по-хубав меч, Sharpness, Pet, Fire 2, Knockback 2, 2 легендарки и 10 Apple. И четвърти победител печели всичките тези айтеми. Кирка Efficiency 5, Silk Touch 1, Breaking 3, Luck Power 5, Full Luck, бутушки Pro 4, бутушки Pro 4, Unbreaking 3, Feather Falling 4 на малко хита са, Match Sharp 4, Unbreaking 3, 2 легендарки, 38 диаманта, с които да си поправите тези неща. Pro 3, Unbreaking 3, Feather Falling 4 бутуши, Sharp 3, Knockback 2, Fire 2, диамантен меч и 17 Apple. Записването става по този начин. Запис, ник в игра, без 1, 2 и 3. Ще тегля победителя с random.org. Това беше от мен, аз бях Марто.bg. Забрави трябва да допълня, трябва да сте се абонирали, да харесате клипа и под клипа да напишете ето това. Да, това беше от мен, аз бях Марто.bg и довиждане!